сме тук на едно място, за да можем да празнуваме този празник, този ден. Едно. Добре, дай-ме друг, ако има скара. Ане. Добре. Брати и сестри, каквото и да се случи в живота ни, Библията казва, непрестанно се молете и за всичко благодарете. Какво означава това? Да благодарим за всичко. Дали ще имаме 3 деца, 5, 7, 10, различно е. Аз ходих в някои държави, където имат 15, 14, 16 деца. Господ да благослови тези майки, които раждат, защото Библията казва, че това е благословение от небето. Сега при нас се случва нещо много важно, много интересно. Да се съберем на този ден и да се молим и да хвалим Бога, защото има един голям празник. Защо е празник? Защото преди няколко дни дойде от небето едно детенце, за което ние трябва да благодарим на Бога. Всичко, което е дадено от Бога, ние сме благодарни и отново казвам да благодарим на Бога, че Господ ни го е дал. Сега, не знаем кое дете ще бъде първо и кое дете ще бъде последно. И ще ви разкажа, в Библията има един пример. Един мъж, казва се Есей, имал много деца. И Бог казал, иди в Есеевия дом и там ще избереш от всичките деца, едно от децата ще бъде цар. Спомняте се за какво говорим. И така отиде пророка и видя първият, пример казвам, видя Гунди, много красив, много хубав. И той си мислил, той ще бъде царя. Не е било така. Бог каза, не е този. Дойде, след Гунди дойде Емануела, казаха непременно, тя ще бъде царица. Пророкът каза до себе си, да, така е, обаче Бог каза, не е и Емануела. Тогава Бог решава да изпраща едно друго бебе. Айде доведете да видим и царицата. Не е принцеса, царица може да е. И те видяха некъде много ръкопляскаме за това детенце. Алелуя! И Бог каза, ето царицата, която ще бъде царица. И сега те идват. И ние трябва, брати и сестри, Библията казва, да благодарим на Христос. Не знаем какво ще бъде нейното бъдеще. Единствено Христос знае. Но ние знаем, което е пратено отгоре, то е за славата на Бога долу на земята. Защото всичко, което ни е дадено, ние трябва да благодарим. Затова ние днес ще се помолим за това дете. От тук натам, Бог да го вземе в обятията си, Бог да го благослови, Бог да го пази и да го държи близо при себе си. И когато порасне, да дойде в църквата, да служи на Бога и да бъде вестител на делото Божие. Скъпи приятели, всяка майка, всеки баща, всеки родител искрено желая нейното дете да бъде за пример, да бъде за славата на Христос. И аз вярвам, че това дете ще донесе благословение, както в семейството, както в дома си, така и в църквата за делото на Бога. Ако вие вярвате, нека да се справим да се помолим за тези неща. Небесни Отче, молим Те, Спасителю мой, за това детенце. Молим Те, Боже мой, бащата и майката да се грижат и то да порасне под тяхната грижа, а Ти, Господи, да го държиш в ръцете си, за да бъде за слава на Твоето име. Боже, моля Те да дадеш мъдрост на родителите, Господи, как да се грижат, а Ти да го благославяш всеки ден и то да расте за Твоята слава. Аз вярвам, Господи Боже мой, че Ти си видял от небето, затова си изпратил това дете в това семейство, за да се прослави Твоето свято и велико име. Молим Те, Боже, нека това дете бъде за радост на родителите. Нека това дете да бъде за слава на името Ти. Нека това детенце, Боже мой, бъде за славата Ти, за името Ти. Боже, молим Те, Ти си Бог на боговете и цар на царете. И ние отдаваме цялата слава на Тебе, защото Ти си Бог, Ти си цар.
И ти си избрал това детенце, за да бъде тук на това място. Благодарим ти, Баща Небесен, за всичко. Благодарим ти, Исус. Благодарим ти, Боже мой. Амин. Може да седнете тихичко. И аз искам да направим нещо. Понеже камерата снима и това дете ще порасне един ден. Ще стане голямо момиче. И разбира се, ще се радват родителите за славата на Христос. Все понеже камерата тук искаме да направим нещо. Как ще го направим? Аз ще помоля някой да ми така помогне. Първо, окей, така правилно е така. Боги, сега внимавай. Какво ще кажеш за това дете като порасне? Знам, че това дете да кажа ли историята преди вас? Няма да кажа, след вас ще кажа. Хайде, кажи ти. Кажи нещо, пожелай нещо. Кажи каквото кажеш, това остава в камерата. Един ден това дете ще чуи и ще разбере. Пожелай ни да бъде жива и здрава, да бъде нашата гордост, да следва пътя на Бога и никога да не се отделя от Него, да бъде служителка. Бог да благославя на всички дни на живота. Сега тия вземи, при себе си, тя ще кажа, къде е Гунди, къде е Емануела, тук ли са? Хайде отведете ги. Хайде сега, сестрата ще каже нещо, майката ще каже нещо. Айде, майко. Бог да я благослови, да бъде много послушна, да бъде добра ученичка и да бъде служителка в църквата. Добре, искам да питам един въпрос, който не знам дали няма да се сърдите. Айде първо тия двете деца. Така. Ето това е семейството. Пълното семейство. Аз искам да питам нещо. Кое дете е най-желаното от трите? Сигурна си? Сигурна си. Бех чуден една история за това детенце, за третото. Не искам да разказвам, чул съм. Така ли е? Разбирате ли къде отивам? А сега виж, Бой като прегръща това дете, като че ли всичката любов към нея отива. Знаете ли, брати и сестри, най-малкото е най-сладко. Не правим разлика, но казвам, че е така. Чете Библията и в Библията пише. И в Библията пише, че при Исус Христос всички обичаше, имаше един, който най-много обичаше. Така ли е, братя? И в Библията Христос е имал човек, който много обичаше. Добре. Да изпеем тази песен, нали? Знаете. Една еврейска песен ще изпеем. И знаете ли кого ще накараме да пее еврейската песен? Халелуя. Кой? Добре. Непременно трябва да дойде един човек да пее тази песен. И кой я знае най-добре? Добре, Верко. Айде, Вергили, няма шанс. Няма как. Аз искам Танчо да изпее, но Танчо каза Верко. Сега края на краища. Халелуя. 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 Браво. Халелуя. Благодаря ти, Боже. Благодаря ти, Царю мой, за този ден. Благодаря ти за това детенце, Спасителю мой. Ти си Бог, който виждаш най-добре. И знам, Боже, че това дете ти си го предвидил, за да слави Твоето име. Може на Тебе да бъде слава. Почти хвала. Алелуя.
Благодаряме много Бургаска ви за това. Така, продължаваме на там, брат и сестри. Това е семейството и това детето се носи едно прекрасно име на един човек, който е помежду нас. И детето се казва Лусия. Л означава любов, Ю означава Ютия, С означава Сърбия. Къде отиде Лусия? Къде е? Тук ли е Лусия? А да видим детето му. Тук ли? Не тук. Къде е? Нека да ми показкаме за Лусия. Алилуя! Стана, ко стана, нейното стана. Кажи, бабо, сега нещото. Айде, бактяник, прерати. Това е кратка хулявост. Добре, като съвсем празнича, да с подаръча. Къде мамото, сода? Сода лучо салман. Да, достатъчно гад гудо керава. Бой, да или да? Сода. Хохавес. Ото е еврода, злато да, пари на сода. Сода. Ай, хига да дойде дочки пари. Покина подром се да? Апала покина. Слава на Бога. Дикес. Добре. Дикес, като редуй жене, а чине три на чине панч. А регала семейство си въжех и е Лусия, а е годи си да родора катар шубе. Си леора си то родора катар, си тук е. Катар ке родора. Силе, ачи, дели суде зори, тела би страва. Добре, силе днеско право, воле дой жене, сега таки щастливи, kada си заедно. Вижда на последно дали халепе, ни хапе, да? Ни хапе, право. Кай стало малча kada? Ади каси kada малча соке, да. Малча kada, айде мото кайчето. И ти всички ходи мото, и те са радостно пале мото, сомаге с мото. Сомаге. Радостна съм, да го се въвод. Радума къде в команди. Това е само модел. Тук откоро се пети? Похавеса къл. Ага. Туси. И те сонар до сам. А ти дика свойцо към отволъка. Добре, си ваша кънка те измека. Изметем кънка. А си фамилия га, а шигар сорта. Надара. Къде машкарен ли си? Олия. Те дай я или аз, къде си Олия? Къде си Олия? Айде ги. Ото каче, тук е пляйте канал. София не ставай. Гледате па Басулина съди макера. Те се виете блеско дром, всяка ете бичи песар си живете. Не всяка те продължи да. Една ти казва се филипили. Бабе магини. И сръбско дела, бе. Добре. Сианет кънтела би стара скънка. Добре, а Каляуша не согнете нас едно да гасто поздрави с това семейство. Магасте поздрави с това семейство с шаликата, която пола гиляна, не жени кажа, не си шуках или гря.
Lijala veli bistare başı filmka. Ben oturmak. Gaz bistare. Bistare. Yolu verdim ben. Yolu aydır. Açen tihu, savori tihu. Tihu açen. Aydı yolu su girdi. Konuşuyor sam, proçedura sam. Hadi şu başıma dinare tu şat. Aydı yolu. Добре. Айде ти ушла в Славорет, те марасли към Павле,